Постъпило е предложение от народният представител Божидар Божанов на основание член 47, алинея 3 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание, като точка 2 от дневния ред за четвъртък, 7 май 2026 година, да бъде включен проект на решение за създаване на временна комисия за изясняване на факти и обстоятелства, свързани с съществени несъответствия между официално декларирани имуществено състояние, декларирани доходи, извършвани значителни разходи и фактически стандарт на живот на Делян Славчев Пеевски, включително данни относно декларирани доходи от дивиденти, разходи за наем и недвижими имоти и автомобили, ползване на частни въздухоплавателни средства, участие на трети лица и дружества при поемане на значими разходи, както и действията и бездействията на компетентните държавни органи във връзка с вече подадени сигнали, извършени или неизвършени проверки и последващи институционални действия с сигнатура 52-654-02-12, внесен на 5 май 2026 година от Ивайло Мирчев и група народни представители. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували 230 народни представители, за 52, против 24, въздържали се 154. Предложението не е прието. Заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители! Правя процедура по прегласуване със следната аргументация. В рамките на публичния дебат последните седмици се прави внушение за това, че тази комисия е опит за Народен съд. И искам много ясно да опровергая, колеги от Прогресивна България, които носите отговорност занапред, че това не е така. Прави се опит да се вмени, че това е някаква политическа атака на Божидар Божанов или на Ивайло Мирчев към ДПС Ново начало. Искам, колеги от Прогресивна България, които носите отговорност от гледна точка на изборния ви резултат, много ясно да маркирам, че това не е така. Нещо повече, тази комисия, според нас, е способ за парламентарен надзор над органи, които системно не си вършат работата, които системно упражняват репресия, органи, които прикриват, които мачкат. Това са послания, колеги, които вие отправяхте. Затова сега на прегласуване ви призовавам да подкрепите. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Иванов. Моля, режим на прегласуване. Прекратете гласуването. Гласове 228, за 48, против 21, въздържали се 159. Предложението не е прието.